А така ще се къся. И здравейте хора, аз Спартанец БГ Мун и сега ще играем в Майнкрафт с един мой приятел. YouTube Games. Той започна клипа малко преди мене. Но да, иначе да, това е... Кой е той, бе? Чакай, кой е какъвто сървър? Петър, не знам. Айде, пускай сървър. Добре, ето го. Дай ми. С тебе. Моето, ти пък къде си? Тук съм. Читър, ти си направил село. Ево ми Не, не съм го правил. Аз си го Къде? генерирам и се само. Така да го кажа. Пещера. Да, пещера видя. Не, това е. Между другото намерих сега панталонки в това така. Брат, ако си намериш направи още дървени нещо ми го неща. дай. За Чакай теб малко. едното, за мен другото. Между другото... Трябваше да взема нещо си бил. Ти си. Тук съм. Да, Е, карната ли си? Защото аз съм карната вече. Ти клепнал ли си, бе? Не съм. Ама не си карната. Хляб, Аз ги оставих там. Ей. Сега ще ги делим, нали знаеш? Да, чакай. Ти тук къде си? Я ти ми дай Тук съм. един айрон панталон, път тогава ще ти дам неща. Или ми направи един панталон. Аз тогава ще направим на пух и прах. Ще губим сега стивам да си работя и ще живея в замък. Абу. Оставам се. Бай-бай. Бай-бай. За мен е замък. Замък Ако искаш, може да ти пратим. В момента Майнкрафт да играем на новата версия, защото аз имам една много готина къща с басейн. Намерих бебе вилиджър. Тогава го претрепай. It's so cute. You kill! Fucking villager. Fucking baby villager. Fucking baby villager. Shit, baby villager. I am the one. Аз съм... Тук има крафт. Langsdown. Аз намерих крафт тебе, безплатен крафт. Браво. Компот ли да ти отворя? Да, искам. С какво? С сливи. Нямам сливи, имам с череши. Добре, да не ги с череши. Да, ти не заслужаваш и компот от... Не знам. Изобщо не мога. Ти не заслужаваш никакъв компот. Не заслужавам. Заслужаваш, няма нищо. Аз ще взема люти чушки. Иде. От фермата. Дет се гледал една секунда. Аре да си направим нов сервер, да се ревайвал и да оцелявам. Що не се ревайвал? Да, ама тук не оцеляваме, имаме си неща. Аз ще направя сервер. Айде в него, айде. Аз ще го направя. Да. И ще го пратя. Не знам какво съм написал. Red New World. Вау, на какво място се спалнахме? Аз не те намирам. Бабе, това е друго, това е... Значи да влезем в шерите. Добре хора, с малко ще се върнем, че имаме малко проблем с връзката. Ще върнем на... Здравейте, ново. Набирай, аз ще правя къща. Ей тук в тая гъба. Аз ще се събера дърва за къща. Тук ще почина, ще похъркам. И почвам... Много студено въвъка, бе! Абе не е студено. Аз съм по тениска, питаш ли ми и с къси гащи? Какво, аз мога да се съблеча така. Аз мисля, че скоро трябва да се кача да може да си взема нещо за... Да ти падне бактерията.
тук ще довърша. Раз, два, три, четири. Айде, събрах достатъчно дърво, за да оформя тази къща. Но почна вече. Надявам се аудиото на видеото да е яко, защото повечето клипове, които правя, вече да са много, имат някакъв от 100 левна. Ой, няма връзка. 100 левна. Един момент. Глей! Ето ме. Върнах. Ти бе! Ау. Так въобще да вам правя кръвчик, те вълчи България. Аз тук почвам да правя. Айде да си направим за всеки да си има къща. Още бърза къщичка. Аз съм кирка, без трябва да използвам. Моята къща ще бъде от дърво, от камъни, каквото ни падне. Ще има и малко дърво. Викаш нубска къщичка. А не, ако намеря... Аз бих си направил нубска къщичка. Твоята вече е нубска. Дърво и гъбът. И какво очаквам? Това е за първата нощ само. Какво щеш? Какво щеш? Питам какво щеш. Помни, че опиша в къщата, бе. Грифър такъв мазан, някакви пигмент. Ау. Стави ме, бе. Имам си тайни неща, не ми ги баре. Тайни неща си имаш, така ли? Абе, пусти ми блока, бе. Ау. Ай. No PvP. No, please. No. No PvP. Ти сега ще ме нападнеш. I can fight you. No PvP. Аре стига. Имам кирка. Също пускам. Ай, ще напускам, бе. Ай, ще напускам. Аз. Бегам. Стис. Не бягаш. Не бегаш, бе. Не мислиш, че бегаш, бе. Сина. Що лесно? За да ме убиеш. Ти сега ще ме причакаш да ме убиеш. Не, няма да те причакам, ще убия една крава. Ама ме подобявам. Айде сега ще ти разкажа. Ще ти разкажа нещата. О, крави. Знаеш, кой ще ти разкаже гръцото, което ме дърва меч? Аз трябва да си правя за сега меча, аз ще си правя къща. Така буми. Извинявай. Ю. Айде да искам да си направя къща. Опа, извинявай. Аз си ще я видя в тази къща. Ще си направя една брад. Една брадвичка, за да мога да се цепя от дърва, един меч, за да мога да се пазя от Белан. Да се пазиш от мен? Не. Аз! Ау! Моя си е. Моя. Айде де, аз я намерих. Добре, дай да направим един кеш, ще остава една... Аз сега малка каша натрепам, бе. Не убивай, бе. О, моите брадва не сеха би, гледай. Какво? Хакер. Я чупи дърво. Като бивам. Чакай, ще да се отдава, аз се загрех трупа. После намерих мина. Малко не да мина. Добре. Абе, исках да ти бутна в мината. Мисля, че виждам кол. Аз мисля, че си тръгвам. Що? Имам предвид тръгвам си. Айрон! Найс, я? Аз идвам по тебе. Направи си каменна кирка и тогава ще си го делим. Даже сега ще ги щупя с брадвото. Не, бе. Ако му беше щупя, ще да те отрепаш, ще съм ти казвам. Абе, идваш ли? Чакай, ще съм тръгнал. Абе, може да си... Ти набрали ли си дърво? Камъни. Ако видиш крафтинг тейбъл, там е айрон. Аз тук ще го гледам. Тук
тук протокол. Ще замръзна. Тук тече ми носа. Тук спаунер и тем подобни. Спална ли има? Да. So what in the world? Дай ли си камен? Баблойки. Аз не. Не пима. Каменки. Ще сте па тая гъба. Се пия, нямам нищо напротив. Ако искаш и нещо друго се пие. Да, ще сте па главата, ако не спреш. Това ти стана, бе. Влезна ми... Муха в устата. Какво? Муха в устата. Не. О, боже, ти тук си сложил крафтинг тейбъл. Ами нарочно. За да не се избиш. Абе, Ти с каква... с дърване. Ти добре ли си? И тапа с камера. Има ли още? Не. Не, че аз го намерих. Добре, ще го дам от тебе. Я, ела, да ми помогнеш да намериш. Имам, между другото, имаме още 4 минути, така че... Още 4 какво? Минути. Не, аз съм още 4 минути. Имам преди да снимането. Чао, хора. Я ми прати това приложение, бе. О, Ти да го правиш им. Ти го имаш да си правиш интрото. Абе, не това, другото, откъде си те Батерията трябва интернет за него. И аз го в момента го нямам. Изтегли си го от Google, напиши в Google Videoder. Google Play. Или мога ли с... Videoder. Кое? Видеодер 2017, видеодер 2016. Бля, ще ми паза. 2017? Чакай. Това е точно това. Хора. Аз съм най-велики ютубър. Не съм най-велики. Ето, дето снимам в момента е много известен. Много известен. Спартанецът нещо. Аз Спартанеца БГ имал много дълги. Не знам колко лесно мога да заколя, както ти виждам нейм тага. Не ме коли, бе. Кой ти позволил? Чакай Не да... знам никой, аз. Аз не съм ли се махнал вече от Майнкрафт, бе? Не си. Аз лепнах! Не си лефнал там. Ама аз си махнах Майнкрафт от именно. Аз чак сега лефна. О, бот. Как се постъпва? Абе как се... Това нормално ли е? Да, нормално. Лед! Сега брат мада. Фак. Фак. Хора, малко развитие в този клип имаше... Къде сега? Запишеш... Сега ще ти кажа какво пишеш. Изчакайте малко само. Малко. Довиждане, хора, аз бях Спартанеца БГ. Тук се е запътил да си чупи таблета. Имам интернет. Тако. Донот, цъкай донот. Аз съм Android.